Вие сте с предаването по женски. Аз съм Ели и за мен е огромна радост това, че студиото ни се превърна в една истинска галерия. Сега ще имате възможност да видите колко много красиви картини има при нас. При мен вече един талантлив ценител на красивото. Неговото усещане за жена от години намира израз в красиви пластики, а вече и в серия платна. Част от които ще видим днес в студиото. Много ми е приятно да посрещна художника и скулптор Валентин Русинов. Здравейте и добре дошъл. И на мен ми е приятно. Много картини сте ни донесъл. Всъщност, може ли да си говорим на ти? Разбира се. Благодаря. Много картини и така ми се иска да ми кажеш какво те вдъхновява именно да рисуваш жени. Красотата на женското голо тяло. Предимно виждам аз в картините. Значи аз преди да се захвана сериозно с живопис, съм се занимавал с скулптура, горе-долу с същата тематика. Повече от 10 години се занимавам с скулптура, пак с голо женско тяло. Най-интересното е, че когато човек прави голото женско тяло, аз го правя винаги от модел. Значи не се работи от снимки, винаги се работи на живо от модел. Някакси човек се преживява самата перцепция за това тяло, самата възможност да си общуваш на някакво ниво с модела, да пресъздаваш някакви моменти от това, което виждаш. По един начин усещаш, самото усещане да се експлицира по някакъв нов начин, било в скулптура, чрез различни обеми и материали, било чрез живопис, както е този мой период, където повече се работи с петно, с цвят, с колорит. Всеки един модел носи своята вътрешна хармония, която човек пренася по някакъв начин, дали било в пластика или в платно. Интересно е, че всеки един модел, макар и да се приличат, са толкова различни, че вдъхновява по различен начин един творец, за да може да интерпретира тази толкова интерпретирана тема все по нови и по нови начини. Още когато се занимавах с скулптура, имах възможността да опитам някакви опити с платното. След това имах едни ценители от чужбина, които така ми дадаха един тласък да се реализирам, за да може да почнем да показваме такива неща навън, както и в България, разбира се. Да. И от тук нататък започнаха едни търсения в еротиката, в голото женско тяло. До някъде разкрита тази нежна женска чувствителност върху платното и всеки път по различен начин интерпретирана. А как се възприемат? Има ли разлика начина, по който възприемат хората картините ти в България и в чужбина? В България картините ми се възприемат много добре от определен кръг от хора, който е, разбира се, по-тесен. Ценители, докато в чужбина се радвам на малко по-широк успех, като обща група на ценителите, които там са свикнали повече с голото женско тяло и харесват различните интерпретации на темата. И им е интересен всеки нов поглед към тази тема, било от източноевропейци, било от други чужденци, които показват нов начин на гледане на нещата. Ние все пак с топлата и темпераментност на балканци интерпретираме по по-различен начин нещата. И сме доста добре посрещнати и в топлите страни, да кажем, като Италия и Испания, както и сега. Съм поканен в една много голяма зала в Улм, в Германия, за да направя голяма изложба. Може би още това лято на тема еротика. Страхотно е. Голямо признание. Да, голямо признание. Значи аз и в България правя изложби. Вече ще стане традиция всяка година да правя изложба в една малка галерия на мой имен ден на Свети Валентин. Тя се закри преди няколко дни. Имаше доста интерес и доста покупки. Не мога да кажа, че българският зрител се е оттеглил. Просто
може би сега новите медии, новите комуникационни канали, които се отвориха през интернет, през Фейсбук, някакси ни дават възможност да популяризираме нещата и там се събират феновете, които могат да ги видят в един момент и на живо. Да, все пак това е огромна публика, която може да получи по-директен достъп към всякакво изкуство вече. Моите родители също са художници. Оттам идва таланта. Сега разбирам аз. Значи те се занимават повече от 40 години с скулптура. Така и баща ми и майка ми са лауреати на почти всички възможни награди в България, които са... Имат и... Баща ми има и златен орден Кирил и Методий, златно перо, златни медали в Италия и във Франция. Майка ми също. Той е почетен гражданин на град Трявна. И двамата са скулптори? И двамата са скулптори, да. Те, общо взето и те показват тук, така, в някои отбрани галерии, но главно в чужбина. В Холандия, в Германия, в Франция, в Италия много често също. И разбира се, много в България. Защото всичките сме българи и така държиме да присъстваме тук в важно галериите. Важно все пак в родината ни. Да. Да се види преди всичко. Не можем да ги пропуснем. Нека да разкажем малко повече за картините, които виждаме. Тази, която е до вас. Първата, това са трите грации, които са един класически стар мотив, който още гърците са разработвали. Всеки художник трябва да мине през някакви стъпки, когато интерпретира тези теми. Една от стъпките е трите грации. Това е една от картините, които съм направил на тази тема. Следващата отгоре е една почивка. Едно спящо голо женско тяло, малко по-абстрактно, в лоното на един немски постекспресионизъм. Това е един от моите любими стилове, които обичам да гледам и обичам да интерпретирам от време на време в така някакви неща ала Матис. По-нагоре вече имаме пак една легнала по-абстрактна фигура. Тази, която е върху установката там. Да. Тя е малко по-абстрактна с някакви декоративни елементи. Има по-различни, по-етюдни неща, като тази последната, която е етюдна. Тя е така максимум това, което бих искал аз да покажа от доближаването до класическото женско тяло, голо женско тяло. Интересно е, че и в България тази тема се третира отдавна и така... А тази, за която виждаме в момента? Тя е точно в този стил, който ви казах, постекспресионизъм, една нова пъстра, агресивна творба, която я направих зимата специално за българския зрител, за изложбата ми в галерията, за да бъде... Значи те там са показвани за пръв път. Преди това част от колекцията беше в Белгия и там остана. След това част от колекцията замина за Париж, в галерията на един френски галерист. С него се видяхме в моята изложба. Помоли ме да предложи едно много сериозно сътрудничество. Той занимава повече от 30 години с голо тяло и предложи, даже така са почнали да се откупуват, доколкото разбрах. Хубаво е така български творци да показват и тук, и навън. Успехи в чужбина, да. И тук, и навън. Все пак трябва да сверяваме часовниците с западните колеги. В никакъв случай не сме по-лоши от тях. Нали? Да, в никакъв случай не сме по-лоши. И аз така мисля. Значи, аз представлявам една организация, която е Асоциация за развитие на изкуството и занаятите. Там има един клуб, където ние показваме съвсем млади художници. Още ученици в художествената гимназия и студенти в университета или в академията. Общо взето с тях успехите са изключително големи. Това са творци, които наистина в бъдеще ще показват какво се прави в България и така смело могат да се наредят до техните връстници, може би и малко над техните връстници в чужбина. С тази организация имахме няколко показвания в провинцията. Общо взето така младите хора съвсем смело и наживо организират тези перформанси и някак си се чувстват много
свободни в интерпретацията на темите, които се правят по тези фестивали. Нямат някакви задръжки. Те не са по-малко качествени творци. Това, че са все още неизвестни, може би ето така ще им се дава някакъв шанс да... То просто не се знае името им, но това, което творят... Това, което творят и това, което показват е интересно, защото има вече запитвания за тях и от холандци, и от германци. Не означава, че не е на ниво. Добре, не ти ли липсва скулптурата? Все пак си, така да се каже, закърмен с нея. Скулптурата е малко по-скъпо изкуство. И имайки предвид, че в времената на криза изкуството трябва да се работи всеки ден. Значи всеки ден човек трябва да пипне поне няколко пъти четката. За момента правя страшно малко скулптура. Тя почти не се продава. Тук в България част от тях част от нещата са доста модерни, част са доста консервативни. Някакси в момента платното е, може би, шанса да продължа да живея като свободен художник. Тоест да се издържам от този бизнес. Добре, печелиш ли добре? Не. Не. Все още не, защото все още не може да се... все още не се е завъртяло колелото до там, че да може да продаваме поне в 3-4 места в чужбина, да има някакви ангажименти на хората там към нас. Да. Това е все пак един много дълъг процес. Аз все още работя с хора, които са ме забелязали в България. Сега може би ще имам едно излизане в Германия и в Холандия за няколко месеца, поне за да мога да покажа там на място как се случват нещата. Евентуално да се правят там някакви творби на място, за да може ние да се включим в местния артистичен живот. Да. Реално погледнато, тук продажбите в България са доста ниски. Добре, така относно финансовата част на нещата, как са отношенията галерист и художник? То в момента в България няма голям бизнес. Така че този бизнес не може да се каже, че има някакви отношения. Просто хората, които се занимават сериозно с бизнес, както и тази дама, която ме подкрепи зимата, за да направя тази изложба, тя пое собствен ангажимент да реализира част от нещата. И това беше шанса да бъдат показани в България. Общо взето, когато имаме такива предложения от чужбина, също самите галеристи поемат някакви ангажименти. Но тъй като аз 2 години се занимавам с живопис, все още това е много малък период. Аз от тази година започнах да излагам сериозно, преди това направих една изложба с скулптура. Тази година започнах да излагам и някакси все още съм в началото на този дълъг път. И това, което правим в момента е реализираме в България някакви неща, които като за ситуацията не са малко, но не могат да стигнат, за да се издържа един художник нормално, спокойно и да може да рефинансира своя бизнес. Да. Защото все пак всичко това нещо е свързано с някакви разходи, които трябва да се финансират непрекъснато. Добре, кажи ми, например, тази картина, която е обърнатата жена с гръб в профил. Колко време? Колко време ти отне да я нарисуваш? Страшно относително. Например, аз конкретно за нея, ако си спомняш. Тя е за някъде около 1 седмица. Но това е, да кажем, тази картина специално. Тя не е направена на живо от модела. Първо бях направил някакви скици, някакви заготовки, ескизи, за да се стигне до тази картина, докато следващите се правят на живо, което още по-хубаво. Добре, а живия модел как толкова време стои? Живия модел седи няколко пъти по няколко часа, за да може да се... В една и съща поза. В една и съща поза, разбира се. И може би не точно в една и съща поза, защото... То няма как абсолютно да, защото всичко това е една интерпретация, едно вдъхновение, което се прехвърля върху платното. И може би всичките колеги, голяма част от колегите, с които работим, по-скоро живеят за възможността да получат това вдъхновение. Не са толкова материални нещата. Наистина, трябва да има някакви продажби, за да живее човек. Но и аз си мисля, че при вас художниците пак най-малко са материални неща. Това не е толкова водещо, защото все пак удоволствието човек да види собствената си интерпретация по този начин, реализирана вече съвсем един момент, който не може да се мисли нищо друго. А и всеки модел има собствено излъчване.
всеки модел не става за всяка поза, или по-скоро не толкова за всяка поза, колкото за всяка интерпретация на определените теми. Различните подходи имат различните модели, би трябвало да се рисуват с различни подходи и да се стига накрая до някакъв много различен резултат. Да. Както в случай при мен, аз съм донесъл тук различни неща, просто защото самата комуникация с модела, то е едно живо предаване. Тя дори да е невербална, я има. Да, малко или много. значи то е едно живо предаване. Там не се спират нещата. Там се отварят боите и се рисува, докато не се свърши. Просто като предаването при вас. Общо взето няма грешки, които да се правят, защото всеки миг се случва нещо ново, нещо различно и дори така най-трудното нещо за един артист е да знае кога да спре. Кога са вече готови нещата и кога започва да преекспонира темата. А ти очакваш в момента покани от чужбина? Значи да са фиксирани поканите, имаме само няколко уточнения на датите. Да. Иначе има покани, които са от чужбина, има някакъв интерес. Може би нещата ще станат по-добри в близко бъдеще, силно се надявам и аз. Малко по малко. Да, определено малко по малко. А какво е отношението ти така към по-авангардното изкуство? В момента доста разпространено. По-авангардното изкуство е една освободеност на авторите, която искат да покажат наистина, да кажем, като един Пикасо, че всичко е арт. Да. Но все пак хората, не всичко е арт. Не, то може да се каже, че всичко е арт, но хората, които се занимават като мен съвсем професионално и гледат да се издържат от това нещо, все пак трябва да влязат в някакви норми и някакви рамки, които правят произведенията допустими за експонация в дома. Да. Значи, аз имам една заигравка с едни холандци, които правят изключително хард еротика. Аз съм се включил в някакви тяхни виртуални проекти, но те не са за дома. Те няма да се приемат така от нашата публика. Добре, може да не е точно еротика, хард еротика, може да е нещо друго, пак авангардно, да няма еротика. Авангардните неща са много хубави. Аз бих се включил в такива проекти, но те не могат да... Например, инсталации. Инсталациите са нещо много интересно. Инсталациите са нещо много интересно. Сега, може би, за следващата година, за 14-ти, освен живопис и скулптура, ще покажа една инсталация, която да бъде интересна. Пак ще бъде еротика, няма да бъде хард, обаче ще бъде съвсем така поносима за нашата публика. Една много прилична еротика, която ще бъде пак под формата на малко повече от традиционната изложба. Да. Защото все пак всичко се развива, и техниката се развива, и моди, и автомобили. Ние не може да стоиме на едно място и горе-долу да припокриваме това, което са правили. Аз затова бягам и съвсем от класическата живопис, защото тя е лично за мен прекалено много преекспонирана вече. Човек трябва да има такива опити, за да покаже горе-долу, че му е познат му е позната и тази част от нещата, но лично според мен един съвременен художник не може да набляга на това. Особено сега в времето на принтовете. Не трябва да набляга, защото няма да печели добре? Това ли е причината? Не, защото вече ще е малко дежаву. Това нещо е гледано. Просто техниката вече е толкова напреднала, че дори и западни колеги принтят страшно много. Тези са гледани неща. Ние гледаме в България да правим неща, които не са правени. Да. Горе-долу неща, които ако не за първи път, то ще ги покажем и няма да са толкова прекалено популярни. Да. Добре, да кажем вече към финала на нашия разговор. На мен ми е интересно, нали, една картина за всеки един човек носи различно усещане. На самия теб, като създател на тези картини, така като ги погледнеш. Би ли споделил с мен и с нашите зрители какво чувстваш ти? Какво усещаш? Това са твоите произведения. Това са моите произведения и лично за мен от тях лъха една любов, една еротика, една разкрепостеност, доколкото това е лична моя визия, как трябва да изглежда тя.
една модерна визия за един съвременен български дом. Естествено, тук съм донесъл по-манички неща, но нали, горе-долу на големите платна присъстват също тези мотиви. Това е моето послание. Както зимата идеята беше, първата изложба беше Събудени дихания, тази година изложбата беше Усещане за жена. Това е по-скоро моето усещане за жена. Много, много ти благодаря за този разговор. Един прекрасен финал за нашето женско предаване по женски усещане за жена. Това е всъщност изложбата, която направихме ние тук импровизирано в студиото. С това днешното предаване завършва. Но аз бързам да ви поканя в утрешното. Ще може да се включите на живо с Милена, Тодор и Кирил, тройка на разсъмване. Ще си говорим за тяхната продължаваща вече 5 години кампания. Повече българчета за България, както и за сурогатното майчинство. Не ни пропускайте отново в 10 сутринта, а сега прогонете мрачните облаци навън с една широка усмивка.